Здравейте в новия епизод на нашия подкаст против челите! Не забравяйте да праснете тази камбана! Темата ще бъде новата година. Господин Ягодов! Добре, забравихме да кажем каква е днешната тема! Праснете тази камбана! Днешната тема е година! Добре, господин Нямов, как се изкарахте 2024-та? Уникална година. Тази година измислихме и канала Ягода. Беше уникална, наистина уникална година, доста готини няма. Аплодисменти! Днеска вечерта ще бъде новата година! С конфети, фойерверки. Господин Нямов, кой беше любимият тренд на 2024-та? Ами определено любимият тренд беше Чил Страубери. Моят е апачу-пачу. Добре, какви са вашите емоции към новата година? Какво мислите по въпроса? Много ми интересен въпрос. Определено. Какъв беше въпросът? Емоциите към новата година са много добри и модерни. Господин Ягодов, какви са ви предположенията за новите трендове на 2025-та? Вървящи ягодки! А вие, госпожо Ягодка, кажете ми, моля ви, кажете ми, коя беше любимата ви храна през тази 2020? Първо място се ягоди, второ ще война! Празните тази камбана! Нагласям си гласните струни, а това записам. Хеликоптер. Сега ми се танцува и не слушам никого. Искам да пасина, Вие на нова година, на новата година какво ще правите? Пожелавам ми, напишете долу в коментарите, празнете тази камбана! Бъгъл. Пожелаваме ви честита нова година! И се срещаме през 2020 за новия подкаст на БГ Ягоди. Да, госпожо Ягодка, кажи. Май с това ще бъде краен с този подкаст. Не забравяйте да лайкнете и да празнете тази камбана! И честита нова година! Кучки!